Ден 23. 8 часа и 1 минута. Както всяка сутрин през последните дни, утрото започва ударно за прислужниците в новия. Докато дамите се излежават, момчетата запретват ръкави да приведат къщата в подходящ вид. И днес Колагин решава да изненада господарките с домашно приготвена топла закуска. Каква баница ще стане чудна. Чудна баница. Докато Ованя бае на своята баница, останалите прислужници вече започват да се огъват под тежеста на домакинските задължения, а мърморенето срещу господарките съпътства неприятните задължения. Защото само да ти кажа, жените са ни големи мърли. Те са като пища. Това направо не са. Ние говорихме това преди 7-8 дена с нас. Ти мърли. Нямам капето, ставани, тук, коси. Това е тая работа, не мога разбориш. Като на гости. А аз ти имам жена и ти има жена, ти какво нещо не ява вече. Те се надява да мина некои след нея и това е. Да. Горките трети кажат, че изнемогват. Да, не е малко работа са свършили. Видяли как са подредили маски. Виж, се измели. Нутка, съвестно. Да, се готвиме. Да, чувство и желание го правят. Да, готвиме. Ще се радва, че над ним готвим. Да. Аз съм бомбът. Сега, искам нещо да ти кажа. С лопатката, лекичко така, виж отдолу какво е положението от някой от резвата. Успокой се, Ванче, не правя за пръв път баница, моля те. Успокой се, всичко е под контрол. Чувствам се като истинска принцеса. Въздушна, рохка вътре. Симфония. Нищо не е смислено. Баницата ти е превъзходна. Благодаря. След грандиозния успех, който пожена баницата, Колагин се отегля за заслужена почивка. Но командир Ваня няма милост към своя личен слуга. Инстинкта ме кара да мисля за обяд. За въобще не мога нещо да мисля. Тези двамата работиха предостатъчно. Аз не знам защо ние поемаме постоянно тази инициатива при наличието на още 4 господарки. Бе, всеки отговаря за себе си. Ако те имат потребност... Е, да, ти отговаряш и за нас. Аз имам потребност, ама дама, такава е. Явно всеки играта за себе е такава, че вие сте ни подчинени, не е всеки за себе си, Ваня, сега. Не е всеки за себе си, защото ти отговаряш сега за още 3 човека и казваш. Добре, давай ти го твете. Напомням ти. Да. Че такава е играта, че ние сме господари, а пък вие сте подчинени. Да, и трябва ли да издевателствам от тебе? Не, аз не издевателствам на теб. Така, искам по този въпрос, прав се, трябва и другите да се изявят. Не, само нека наша да тая мисия. Чуй, нека да се изявяват тези, които имат потребност от това да го направят. Еми, ние нямаме потребност. Аз имам. Еми, ти имаш, ама ти отговаря за 3 човека. Не, не отговарям за 3 души. Еми, аз отговарям значи, ние за не го решаваме общо, 4 Аз отговарям за тебе. В крайна сметка Колагин отстъпва и решава да блесне в кухнята още веднъж днес. Този път със своята супа топчета шедьовър. Супата топчета я правя, няма такава. После на застройката ще се намеса сам. И на застройката ще я направя, аз моля ти. Добре, да. Защо не? Айде по-верно да видим без, без нищо да им казвате какво ще направят. Ще направят, разбира се. Но командир Ваня няма да остави супата на случайността. И Ов Ваня ще трябва да се поти над котлона под турмоза на китайската капка. Задушава се. Да. Люто, мъничко водичка, зеленчука. Се задушава. И след като се задуши, разделиш го на обе, нали? Знам как да я направя. Остави ме да я направя. Слуша се лучица. И сега малко. Ето как го поръси с лучица. Ще спра да го готвя. Нямаме ли? Ще спра да го готвя, казвам ти. Аз знам как да го направя. Ще ме объркаш, не мога така да готвя, когато някой не е на главата. Наистина не мога. Сега, моля те. Водичката.
Моля те да не оставиш да го направя. Бърпам се така, наистина. Бърпам се. Добре. Аз ще го направя по мой си начин. Ваня, моля те, умолявам те. Умолявам те. Разбираш ли, умолявам те просто. Напомня, аз се обърквам по този начин, разбираш ли? Нека аз да го направя. Да, ти го правиш добре, всъщност. Добре, правя го и знам как да го направя. Аз само ти посочвам къде са капаците. Казвам, че съм поготвил това нещо хиляди пъти. Капаците да го задушиш. Ами няма да го задушавам, аз не го правя. Така ето аз почвам да се обърквам какво да правя, разбираш ли? Не мога да си намеря нещата. Идеално сега, че можеш да си налеш горещата вода. А ти можеш да седнеш и да ме оставиш да го направя. Да, добре.